Дички, добро в моето ново видео на канала Катерина Кировска. Аз днеска снимам последни 90 секунди, односно с оператор тога има снимано, мигито сега аз снимам, така и няма така да го направим, ки го снимам заедно с моята другарка Мия Марковска. Мия, представи се. И аз съм Мия, имам 13 години. Учам в школата Беровски, подрачната. Аз съм Ивана Димитровска, вие ме знаете. И сега, аз съм ние поставила прашения за 90 секунди. Ние ке мерена е на таймер. И аз съм ние ке поставам някого прашения, а ти ке трябва, а она ке трябва да ми го отговори точният отговор. Почнува. Топло чоколада или топло млеко? Топло чоколада. Отбойка или тенис? Отбойка. Хамбургер или чизбургер? Чизбургер. Що е ново? Лаптоп или компютър? Лаптоп. Дълга коса или кратка коса? Па не знам що ми личи, дълга. Последен автобус, в който си се возила? Петка. Машко и женско приятелство? Машко или женско приятелство? Просто или не? Па не знам, не знам. Обилена песна, како се вика и от кого е? От 6ix9ine Billy. Хвала ти. Сакаш да живееш повече в куча или в стан? В куча, пари шо мушам кучиня чува много. Куча или маче? Куча. Ебе ти сакаш да имаш куча, доколко би имала куча, как парал се би сакала да имаш на куча? Бишон или хаска или питбул или ротвайлер. Се гледам в наредно видео. И чао и се наебава. Се наебава, чао!